Здравейте, приятели! Искам да ви предупредя от самото начало на тая лекция, че ще бъде изключително тежка. Напълно разчитам на вашата добросъвестност и на вашето усърдие и трудолюбие да преговорите тази лекция няколко пъти, за да можем от тук нататък да преминем. Значи в тази лекция ни се запознаем с едни от най-тежките неща в физиката и в астрономията, но те са необходими да ги научим, за да можем да преминем от тук нататък напред. И когато усвоим вече този материал, ние ще можем, разбира се, от тук нататък да си обясняваме много неща в астрономията и в астрофизиката, така че смятам тази лекция за тежка, но необходима. Сега отначало искам да направя кратък преговор на светимостта на звездите и на Херцшпрунг-Расъл диаграмата. Сега казахме, че светимостта на звездите L зависи от тяхната повърхност, която повърхността на сферата беше 4 пи по радиуса на квадрат. Това беше, това зависи от площта на сферата, повърхността на сферата и от температурата с тази константа, която е на четвърта степен. Стефан Болцман константа и температурата на четвърта степен. От това всичко зависи светимостта на звездата. Сега, тук виждате, тук са спектралните типове. О, Б, А, Ф, Г, К и М. О са най-горещите, М са на най-студените. Нашето Слънце е от тип G2. Сега, искам, като променяме двете възможни променливи радиуса и температурата, искам да видите и да придобиете едно интуитивно чувство на това как се променя светимостта. Сега, значи, ако променя радиуса примерно 10 пъти, то 10 на квадрат светимостта ще се промени 100 пъти. Нека да проверим дали е така. Значи в момента сме тук. Аз имам възможност да манипулирам от една стотна до 100 пъти по-голяма радиус на Слънце. Значи ако го увелича, примерно, радиуса на 10 пъти, виждате, че светимостта на Слънцето, се увеличи 100 пъти. Ако също пък я намаля 10 пъти, ако намаля радиуса 10 пъти, то тогава светимостта са намали 100 пъти. Виждате, получи се това нещо. Така че нека пак да се спрем на една слънчева светимост. Сега, ако увелича температурата, казахме, че нашето Слънце има температура 5800 градуса. Сега, ако увеличим тая температура два пъти, то тогава светимостта ще се увеличи 2 по 2 по 2 по 2, 2 по 2, 4 по 2, 8 по 2, 16. Значи ако увелича температурата на 11600 градуса, вижте какво ще стане. Не мога да я направя точно 600, но виждате, се увеличи 16 пъти. И отиваме вече към Б клас звезди. Сега, ако увелича температурата още повече, т.е. да увелича почти 10 пъти, то тогава, виждате, не мога да го направя точно, защото това са последните звезди, които са с температура 55 000 градуса, а пък Слънцето е 5800. Значи аз го увеличавам 9,4 пъти по температурата на Слънцето, 9,4 по 5800, прави точно 54 000, то тогава се получава 7800 пъти повече. Спомнете се научната нотация. 7800 пъти светимостта на Слънцето. Виждате колко е важно това да го разберем. Виждате, че по-студените звезди, значи ако намалим почти два пъти температурата на Слънцето, да кажем намалим на 2000
и 900 градуса, то тогава една втора, като умножим пак по една втора, се получава една четвърт, една осма, една шестнайста. Виждате, точно това се получава. Точно това е резултата, който получихме. Горе-долу е горе, защото не мога да се играя точно с слайдера. Виждате, че температурата е съществена за светимостта на тази звезда, която ще изследваме. Сега, следващо нещо. Искам също да си припомним диаграмата Херцшпрунг-Ръсел и главната последователност. Казахме, че звездите на главната последователност не са кой знае колко по-големи от Слънцето. Радиусът им може да бъде 10 пъти по-голям или 10 пъти по-малък от този на Слънцето. Ето вижте, това са изорадиусните черти. Значи това е, с този знак се определя къде е на главната последователност на Слънцето, и това е един път радиус на Слънцето. Тук е 10 пъти изорадиусна черта, т.е. всички звезди тук ще имат същия този радиус, 10 радиуса на Слънцето, тук е една десета, една стотна, една хилядна и така нататък. Както виждате, звездите на главната последователност не са толкова големи, по-големи и по-малки от Слънцето. Всички те в главната последователност, казахме, че горят, синтезират водород и го превръщат в хели. Тук се дават също и типовите звезди, не се дават Херцшпрунг-Ръсел само, дават се също и Морган Кинан, класовете 1, свръхгиганти 2, 3, 4 и 5, които са в главната последователност. 5. Има 6, 7 и така нататък. Но това няма да го разглежда. Значи, като обърнем предишната формула, която беше на светимостта, която беше 4π по радиуса на квадрат, по константата сигма, по температурата на четвърта степен, то тогава вече ние можем да изведем радиуса и като вземем и другите неща, значи константите се махат 4π и сигма се махат, остават само нещата, нали, които могат да бъдат променливи, като L светимостта и температурата, които ще сравняваме двете звезди. Нали? Казахме, че има светимостта, има две променливи, едната е радиуса, другата е температурата, значи като ще сравним радиуса на две звезди, ние ги разделяме една на друга, константите падат 4π и сигма падат, то тогава остава светимостта и остава и температурата на двете различни звезди. Сега, вижте как те се разпределят. Сега става нещо много интересно. Значи, ако аз задържам температурата, но увеличавам светимостта, какво ще стане с звездата? Нали, увеличавам светимостта, но задържам температурата. Значи, вижте, увеличих така светимостта, кажем 15-16 пъти, да кажем. Не мога да го направя точно. Мога да се постарая да го напиша. Ако го увелича светимостта 16 пъти, то тогава радиуса при същата температура трябва да се увеличи 4 пъти. 4 на квадрат, казахме, е 16. Нали, точно това става. Нека да го върнем пак със същата звезда. И виждате тогава, че тази звезда, нали, 16 пъти, виждате, че тя отива вече в гигантите. Видяхте ли как мръдна? Забележете. Значи, ето вижте, тя си беше тука. Като стане 16 пъти по-голяма, тя отива в гигантите. Ако увеличим още повече светимостта, примерно да увеличим 1000 пъти, то тогава какво ще стане с радиус? Радиуса ще се качи 33 пъти. Ето, 32 пъти. То отива вече в нататък. Значи, ако отидем в свръхгигантите, да увеличаваме радиуса, примерно, кажем, 200 пъти, то тогава светимостта, нали, ще се увеличи, трябва да се нагласи точно, 200 по 200 ще стане 40 000 пъти повече.
Нека пак да го върна на едно. Така и температурата да я върна пак към тая на Слънцето, 5800 градуса. Значи виждате, тогава са нещата. Сега, забележете обаче какво ще стане, ако запазя светимостта, а увелича температурата. Ето вижте, тук температурата ни са, да, аз мога да сменя температурата, тук да сложа спектрални класове O, B, A, F, G, K и E. Запазвам светимостта. Тогава какво ще стане според вас? Нека да видим. Нека да качим температурата. Виждате какво става? Тогава радиуса на... Качих температурата почти три пъти. Ето. Почти три пъти я качих. Вижте, радиуса падна на 100 пъти. Вече имаме несъществуваща звезда. Тук така няма, но тук, примерно, може да я сложим. Виждате, че става бяло джудже, която е с... така, радиус е 8000 от това на Слънцето. Значи, като се намали светимостта, а се увеличи температурата, вижте какво става. Значи, ако се задържи температурата, обаче 5800, казахме, така звезда не съществува. Няма я тук в Херцшпан-Кръсъл. Оцветените райони ни дават възможните звезди, нали? И класификацията по Морган Кина. Като запазваме светимостта, но увеличаваме температурата, виждате много добре какво се получава. Виждате, че радиуса на звездата пада. Като запазваме температурата, нали, в същия клас сме, в клас G, нали, но увеличаваме светимостта, вижте какво става. Отиваме в гигантите и с това отиваме в свръхгигантите. Вижте какво става. Сега, ако намалим температурата, да кажем, отиваме в друг клас. Отиваме в М клас. Намаляваме температурата, но светимостта е най-съща. Тогава, за да, понеже температурата се намалила, това да се компенсира, то тогава какво ще стане? Радиуса, виждате, се увеличи. Намаляваме температурата, отиваме вече в М клас. Ето, тук сме в М клас. Сега, светимостта, за да си е същата като Слънцето, звезда трябва да е много по-голяма, виждате вече 4 пъти по-голяма от Слънцето, за да може да има същата светимост при по-ниска температура. А вече като намалим още повече, виждате, радиуса се увеличи още повече, но така, звезда е хипотетична, тя не съществува в Херцшпан-Кръсъл диаграмата. Най-близката звезда е червен гигант в диаграмата. Вече отиваме в гиганти, в червените гиганти, вече такива звезди съществуват. 240 пъти радиуса на Слънцето, температурата два пъти по-малка, а светимостта, виждате, е 3600 пъти, като се комбинират тия два фактора. Но ако запазим светимостта, както и казах примерно, така звезда, за съжаление, не съществува, но исках просто да ви покажа как звездата трябва да е по-голяма, за да може да балансира светимостта на Слънцето. Тоест, със същата светимост, обаче с по-ниска температура, звездата трябва да бъде много по-голяма. Защото знаете много добре, че температурата е на четвърта степен. И за да имаме същата светимост, при по-малка температура ние трябва да компенсираме с по-голям радиус. Нали, за да може светимостта, нали, да стане същата като на Слънцето. Точно това исках да ви покажа с този пример. Исках точно този кратък преговор да направим преди да започнем нашето ново разглеждане за квантовия номер на електрона и как той се разпределя. Сега, искам пак да я върна малко в миналото. Отиваме да слушаме световно известния американски цигулар Руджеро Ричи. Варненско лято, мисля, че беше 1979 или 80-та година,
просто беше невероятно, свири 24 капричи от Паганини. Сега, във Варненската, това е в сградата на Варненската опера, както виждате и на снимката, значи има три възможни етажи. Единия партер, другия първи етаж, другия втори етаж. Ние имаме най-хубавото място и то е на втория етаж, точно на центъра. Купили сме си билетите отдавна и така с нетърпение чакаме да чуем Роджиеро Рич. Сега, за съжаление, закъсняхме съвсем малко. И когато влизаме в залата, виждаме, че една нахална леля ми е заела на мене мястото. Ама аз съм тогава малко момче. Аз не мога да повярвам, че може да има някой толкова нахален да ти заеме мястото. И не знам как да реагирам. Казвам, ставайте, бе. Тя казва, няма да стана, няма да стана, няма да стана, и се наложи ние да се преместим и да отидем на по-лоши места, за да слушаме Роджиеро Рич. Аз бях възмутен. Сега, в квантумната физика този проблем никога не може да се случи, защото има един принцип, който се нарича принципа на изключението на Пауле. Аз ви го споменах, но този път ние ще го разгледаме съвсем, съвсем подробно. Сега, нека пак да си припомним периодичната таблица. Сега, в периодичната таблица аз ви казах, че има всеки елемент си има определено място, в което има няколко цифри. Първото е символа, нали, желязо, феро. Второто нещо, да, ни са атомния номер. Тук е 26, което означава, че той има 26 протона. Значи атомния номер, да, какво е количеството на протоните в този елемент. И количеството на протоните фактически определя елемента. Може да има различни неутрони, може да няма електрони да ионизирам, примерно, но той ще си остане този точно същия елемент. Дори да има само протоните. Той ще се остане, ако има. Затова атомния номер е изключително важен. Тук имаме атомна маса и това, ако си спомняте, ви обясних, атомната маса означава колко ще тежи един мол от този елемент. Тоест, числото на Авогадро от този атом, като нали, го умножим по числото на този атом, го умножим по числото на Авогадро, ще получим колко грама ще тежи елемент. Тук обаче има нещо, което не съм обяснил, и това са квантовите числа, което искам да ви ги обясня сега в този час. Сега вижте, че има няколко цифри. Има 3, има D, има 6. И това е само външната конфигурация на електрона. Сега нека да си спомним, че много хора си мислят, че модела на атома е точно такъв. Значи има ядро и електрони, които обикалят в различни слоеве, в различни орбити около ядрото. Това е неточен модел, това е модела на Ръдърфорд. Това е неточен, защото електроните не са в орбити като планети около Слънцето. Много хора и до сега така си го представят. Ето вижте, това е атома на хлора. Ядрото си има 17 протона и тук има 17 електрона в орбитата. Около ядрото на атома, където има протони и неутрони, както виждате. Само че това не е точно така, защото електроните не са на точно определено място. Те са в един такъв облак. И това е модела на Шрёдингер, който е най-точния. И тук вече имаме квантови числа. Може да си приговорите лекциите за атома, ако искате. И тук имаме различни квантови числа. Виждате, това е атома и това са орбиталите, а не орбитите
на електроните, където тя мога. Значи той може да бъде тук, той може да бъде тук, той може да бъде тук. В този облак тук може да бъде, в този облак той може да бъде, в този. И сега има, тук има различни нива. Сега, нивата, които разглеждахме, наистина са такива, нали? N1, N2, N3. Това, което разглеждахме миналата лекция, като ви казах как се освобождава енергия и как се поглъщат Балмер линиите, Пашен линиите и Лиман линиите. Нали? Това ви го обясних. Това е N1, N2, N3. Нали? Това са така. Обаче, за да се определи къде да е електрона, къде точно е, ние трябва да имаме и още 3 квантови параметра. Освен нивото, което беше, нали, казахме N1, N2, N3, N4 и така нататък, ние имаме други параметри. Другите параметри, които са много важни, които искам да ви ги покажа, сега ще трябва да ви ги напиша и наистина ще трябва да използвам нали, това, за да го направя. Значи казахме N е нивото на електрона. То може да бъде 1, 2, 3 и така нататък. Така нататък. Нали. Обаче освен този параметър, ние имаме и L. Той е параметър. Какво означава той е L? Това е ъдловия импулс на точно този електрон. Значи какво става с това? Значи този електрон, виждате, има различен ъглов импулс отколкото той. Той ъглов импулс се бележи с L. И той може да бъде всичко друго, като бъде N минус 1. Значи той не може да бъде минус 1, той може да бъде 0, 1 и 2 и така нататък. Нали? Това е ъгловия импулс на електрона. Освен това, ние имаме магнитно число на електрона. Магнитно число ML. То може да бъде минус L, 0 и плюс L. И плюс L. Значи, това е точно както местата в операта. Имаме си на кой етаж сме, на кой ред сме, на кое място сме. И другото нещо, което е спина на електрона. Нарича се спин, въртенето. Едното е нагоре, а другото е надолу. MS. Нагоре се бележи с плюс 1/2, надолу се бележи с минус 1/2. Сега, че като имаме тези 4 параметра, ние вече можем да определим къде е електрон. Точно по този начин ние можем да го определим. Ще ги повторя. N е нивото. L е ъгловия импулс, който може да бъде само, значи той може да бъде само N минус 1, значи може да бъде в този случай 1 минус 1 0, 2 минус 1 1, 3 минус 1 е 2. M, който е магнитното квантово число, което може да бъде минус L 0 и плюс 1. Значи ако имаме 0, ще имаме само магнитното число, ще бъде квантово число, ще бъде 0. Обаче ако имаме 1, то ще бъде минус 1, 0 и плюс 1. Ако числото L. Забележете добре трите възможни места на магнитното квантово число. Те са минус 1, место 0 и место плюс 1. Значи те са три възможни места. Ние говорим тук за адрес, за места. Искам това много добре да го разберете. Е това виждате, всяко число, следващото число предопределя другото число. И спина на електрона може да бъде или нагоре, или надолу, т.е. плюс половина и минус половина.
забележете, това са места, това е адрес, а това не са количество, половинка и една половинка. Значи спина има две места, нагоре и надолу. Значи, казахме, магнитното квантово число, в този случай, ако имаме L, ако ще бъде примерно 1, то ще има три възможни места. Минус 1, 0 и плюс 1. Обаче спина на всяко от едно от тези три места на магнитното квантово число има две възможности. Едната нагоре, другата надолу. Това искам много добре ние да разберем. Значи на всяко едно от тези магнитни квантови числа имаме две възможности. Едната нагоре, а другата надолу. Това е, пак казвам, това е адрес, обозначаване на адрес, а не е това обозначаване на количество. Сега вече, като го знаем това нещо, ние вече по този начин ние можем да определим къде е електрона. Значи имаме тези три числа, които ви казах. Значи 2 е нивото. Значи 1, 2, 3 е нивото. 2 е второто ниво, 3 е третото ниво. S, P, D и F са нивото на L. S е 0, P е 1, D е 2 и F е 3. Така се записва. И значи от тук нататъка трябва нещата да се обяснят още по-хубаво. Вижте, значи електрона може да вземе съвсем различни триизмерни конфигурации. Значи той не е както е тук съвсем проста конфигурация. Той е в триизмерното пространство около протона, където обикаля, нали, около ядрото. И има съвсем различни конфигурации, отколкото може, нали, така си представяме, че могат да бъдат сложни са, но искам да знаете, че ще ви ги обясня съвсем добре. И те са, точно тези четири слоя, които ви казах. 0 на числото L. 0, 1, 2 и 3. S, P, D и F. Сега, най-добре е нещата да ви ги обясня хубаво, за да можем да ги разберем. Ето го атома на хлора. Казахме, че има 17 електрона. Ето ги и нивата. Ниво 1, ниво 2, ниво 3. Казахме, че Л, числото Л, е 1, е N минус 1. Значи, то може да бъде, ако имаме N, да е в първия слой, да е 1, то съгласно формулата N минус 1, L ще бъде само 0. Значи на този адрес, така да се каже, на електрона, ние можем тук да имаме 0. Като казвам 0, това не означава, че са 0 електроните. Просто адреса е 0. Разбирате? Значи N е 1, а L, след като числото L ще бъде минус 1, то тогава ще бъде 0. Във второто равнище ще имаме, нали, L ще бъде N минус 1. Значи ще имаме 0 и 1. Ето ги вижте точно как са. Значи S е 0, P е 1, D е 2 и F е 3. Понеже нали, е N минус 1. Освен това обаче, казахме също така, че M, нали, което е магнитното квантово число, е минус L, 0 до плюс L. Тогава какво става? След като това е така. Значи, тогава вече, значи, да вземем примерно второто равнище. На второто равнище имаме 2 минус 1, казахме, 1 и 0 ще имаме. Обаче на N минус 1 е 1, значи числото M тук ще бъде как? Минус 1, 0, плюс 1. Числото M. Нека пак да ви го припомня. Числото M, нали, което е магнитния
магнитното квантово число може да бъде минус L, 0, плюс L. И следователно тук тогава ще имаме три места. Едното ще бъде минус 1, другото ще бъде 0 и другото ще бъде плюс 1. Защото казахме, че магнитното число, квантово число може да бъде минус L, плюс L. След като и 0. И като имаме 1, то тогава ще бъде минус 1, 0 и плюс 1. Значи това са тия три параметра. Това е много важно ние да разберем. От тук нататъка вече, вече виждате какво става. Значи в първото ниво имаме какви нива на L можем да имаме? 0. 1 минус 1 е 0. Тогава ще имаме само S, защото S беше 0. Какви нива можем да имаме на M? На M можем да имаме също 0, защото спомнете си, M беше, нека си го припомним, M беше минус L, 0 плюс 1. Но понеже минус 0 плюс 0 е 0, значи имаме само едното. Така, това беше за числото M. Нека да видим на 2 какво ще стане. Виждате какво става. Значи на 2, на второто равнище, ние имаме минус 1, ще получим числото L. Нали така казахме? Числото L е N минус 1. Значи на второто равнище ние ще имаме 1 и 0. Значи имаме S и P. 0 и 1. Тогава в S, в 0, ние ще имаме 0. Казахме, че M е минус L, 0 плюс 1. Нали M? Със субскрипт L, то тогава ще имаме 0, числото M, обаче на P, където е 1, то тогава ще имаме минус 1, 0, плюс 1. Това е за числото M. Сега стават нещата още по-сложни, моля, ако не сте разбрали, тук върнете. Върнете, защото стават още по-сложни в момента ще станат. От тук нататък вече, вижте какво става. Значи вече слагаме и числото на спина на електрона. Казахме, значи, преговарям пак това, което казах до тук. В първия L слой, който е 0 или S. Казахме 0 е S, 1 е P, 2 е D и 3 е F. Ние тук говорим вече за само за L и за M, защото ще включа в момента и спина. Казахме, че L е равно на N минус 1. Значи, вижте какво става сега тук. Когато L е 0, то тогава M суб L ще бъде също 0. Когато N, когато L е 1, то тогава казахме, че M, нали, магнитно квантово число може да бъде минус L, 0 плюс L или минус 1 в случая 0 плюс 1. Сега нека да вкараме и спина, четвъртия параметър. Нека да си спомним, спина беше или ще бъде плюс половина или минус половина, или ще бъде нагоре или ще бъде надолу. Или електронът ще се върти нагоре, или ще се върти надолу. Сега, тогава вече имаме точното положение на електроните с тези 4 параметра. Нека да видим сега за ъгловия импулс, за втория параметър, за който ставаше дума. Значи той може да бъде SPDF или 0, 1, 2 и 3. Записва се SPDF. Но аз ви го давам 0, 1, 2, 3, просто за да направим математиката. Нали? Значи, в числото L, което е 0, нали, то тогава казахме, че M може да бъде минус L, 0 и плюс 1, значи и плюс L. Но понеже числото е 0, можем да имаме само магнитното квантово число може да бъде само 0 в случая.
Обаче, спина на електрона, нали, така наречено въртене, то може да бъде плюс една втора нагоре или минус една втора надолу. Тогава тук, в този атом, ние можем да имаме два електрона. И това е мястото на водорода и на хелия. Точно тук. Значи, примерно да кажем, че сме в N1. Като сме в N1, казахме, че L ще бъде N-1. Значи имаме само този случай. M също ще бъде 0 поради същата причина, която ви казах. То тогава спина, четвърто число, може да бъде само или плюс една втора или минус една втора. Значи имаме тук или водород, или хелий. Виждате какво става. Сега нека да видим обаче по-нататък, да видим какво става. Нека да преминем в следващото равнище, в второто равнище на втория слой N. Значи това беше първото квантово число, казахме. Нали? Спомнете се, 1, 2, 3, 4. То може да бъде само 1, 2, 3, 4. Не може да бъде 0. L, казахме, беше ъгловия импулс. То е N-1. M беше магнитното квантово число, което може да бъде минус L, 0, плюс L. И спина на електрона може да бъде нагоре или надолу. Сега, от тук нататък, вижте какво става. Значи, тук сме вече на второто равнище, на второто ниво. То тогава числото L може да бъде или 0, числото L ще бъде 0 и 1, понеже е N-1. Значи първия слой S, вече да кажем, е запълнен, то тогава отиваме на втория слой. Втория слой е слой 1 на L. Субслой, така да се каже. Нали, подслой. 1, което се нарича P. То тогава казахме, че M ще бъде минус L, 0 и плюс 1. Значи имаме 3 места. И виждате как електроните триизмерно имат 3 места. Това не са електроните, а това тук тия жълтите сфери. Виждате нагоре, тук настрани, а тук напред и назад. Нали? Не са, да, това са възможните орбити, къде могат да бъдат тия електрони. Обаче те имат 3 места, защото числото е 1. И тук вече спина може да бъде нагоре, надолу, нагоре, надолу, нагоре, надолу. И значи, вижте, в втория слой ние вече може да имаме 8 електрона. Обаче първото беше водород, хелий. После имаме нагоре ще бъде литий. После ще бъде берили. После ще бъде пети елемент бор. Шести елемент с 6 електрона, нали, ще бъде въглерод. Седмия ще бъде азот. Осмия ще бъде кислород. Виждате ли? И по този начин вече ние можем да определим квантовите числа на елементите. Това е много важно ние да го разберем. Сега вижте какво става. Ето да вземем сега хлора. Хлора в енергията знаем много добре от лекцията за водородния атом, който беше преди, че колкото сме по-далече от ядрото, колкото повече електрона, потенциалната енергия толкова по-голяма. А колкото по-сме близко до ядрото, нали, те се свързват по-силно електрона и протона. Но колкото сме по-далече, в по-далече нива, толкова енергията е по-голяма. Значи тук енергията е изключително голяма. За да качим този електрон, ние трябва да извършим огромна работа, за да го качим тук. И той се стреми винаги да слезе долу. Тоест електроните винаги се стремят да заемат по-долните нива. Тоест, примерно, ако е известен певец или известен цигулар, както беше в операта, ние си избрахме най-хубавите места на първия ред. Разбирате? Никой не обича да сяда на заре, не може да се вижда далече. Същия начин електроните гледат да са в по-низките енергийни нива. Но да вземем той точно атом на хлора. Какво става? Значи, в първото ниво, числото N, това е първото ниво. Там казахме, че второто число, което ще бъде числото L. Значи като ще е N, като ще е 1, ние можем да имаме само N-1, 0. Значи виждате, че имаме само едно ниво. Тогава пък M също ще бъде 0, т.е. ще имаме само едно. Обаче ние тук вече можем да имаме два спина. Единия нагоре,
и единия надолу. Ето го вижте. Тия два електрона ние ги оползотворихме, сложихме ги тук. Спина на единия е нагоре, а спина на другия е надолу. Вече като сме заели този слой, ние тук вече няма къде да сложим друг електрон. Трябва да отидем на следващия слой, а следващия слой е 2. И под слой вече, казахме на 2, под слоя ще бъде, нали, N минус 1, където ще бъде 1 и 0. Значи имаме 2 под слоя. Единия ще бъде 0 и другия ще бъде 1. На нулевия слой ние можем да качим също два електрона. Казах ви. Единия, нали, казвам, бор, литий, а другия бор. Запълнихме го и този слой. Взехме два електрона, ето вижте от втория слой, взехме два електрона и ги запълнихме този слой. Обаче, понеже знаете много добре, че числото L е N минус 1, значи имаме 0 и ще имаме 1. Като имаме 1, тогава ни се отваря числото M, което беше магнитното квантово число. То може да бъде минус 1, ето го, минус 1 е тук, значи да го запиша, минус 1, ето го 0 и ето го плюс 1. Понеже казахме, че магнитното квантово число е равно на минус L, 0 и плюс L. И L като ще е 1, то тогава то може да бъде с тези параметри, за които става дума. Продължаваме нататъка. Запълнихме и този слой. Вече като сме запълнили този слой, трябва да се качим на трето равнище. Вече сме на това равнище, забележете. Първите две равнища ги запълнихме. Значи това число е числото на равнището, на нивото. Второто число, казахме, е числото на поднивото. S, P, D и F, казахме. И третото число ще бъде числото на положението тук, кое ще бъде. Дали ще бъде тук, дали ще бъде тук или дали ще бъде тук. Казахме, това е магнитното квантово число. И четвъртото число е дали ще бъде нагоре или надолу, нагоре или надолу, нагоре или надолу. Така, сега вижте какво става в третото ниво. Какво става тогава? Числото L може да бъде N минус 1, значи то може да бъде само 0, 1 и 2. Значи, тук имаме 0, ето го 0, това е 0, 1 и 2. И понеже ви казах, че 0 е S, P е 1 и D е 2, няма да го повтарям. Просто ще ги махам. Да направим така, да не се изтърва. Сега, също така ви казах, обаче, когато имаме числото е 1, тук да кажем 2, а тук е 0, то тогава магнитното квантово число ще бъде минус L, 0 и плюс 1. Тук ще бъде магнитното квантово число 0. Нали така? Тук, в където е 1, значи ще бъде минус 1, 0 и плюс 1. Така. Нали? Понеже е минус L, плюс 1. Тук имаме 2. Значи какво ще бъде? Минус L, минус 2. До през 0-та до плюс 2. Нали така? Понеже M числото е минус L до 0-та до плюс L. Значи какво ще имаме тук? Ще имаме 2, минус 2, минус 1, 0, плюс 1, плюс 2. Виждате ли? Този слой вече може да се запълни. От друга страна, нали? По този начин видяхме и числата. От друга страна имаме и спин. Сега нека да разгледаме и спина. Мисля, че обяснявам, нали, човешки и може да се разбере. Сега, нека да видим сега и спина. Какъв е? Не е този спин, от който се умира. Нали? Ето вижте. Спина тук в S района може да бъде нагоре надолу. Обаче, после отиваме и вече всичките 17
електрона ги побрахме. Остана един празен. И затова хлора е толкова реактивен, защото търси един електрон, къде да се събере с този, който да запълни и този слой. Разбирате ли? Той търси един такъв електрон. И понеже натрия пък в този си слой има само един, той се събира с него. И тогава се получава натриев хлорид или готварска сол, нали, за която става дума, която ви обясних в лекция. Но ето вижте всичките 17 хлорни електрона, ние ги побрахме в тия, с точно тия 4 квантови параметра. Пак ги повтарям. Ниво, което е тук, субниво, което е N-1, нивото -1, магнетично квантово число, което е минус това число, 0 до плюс това число, и спин, което е нагоре или надолу, плюс 1/2 или плюс 1. По този начин вижте какво става. Ето вижте. 2 електрона тук, 8 станаха 10 и още 7 станаха 17. Всичките електрони, които бяха, вижте, ги побрахме на тази таблица. По този начин, както и в операта, ние вече може да имаме точно определено място на електрона. И на едно място не могат да седнат двама човека. Разбирате? Не могат да седнат. Това е принципа на изключението на Пауле. Че той казва така, че на едно място с един квантов параметър, който е всички тези 4 параметра, 1, N, L, M и MS, ако имаме тези 4 параметра, те са уникалния идентификационен номер, личното ЕГН на всеки електрон. Не може нито един друг електрон да заеме абсолютно същото място. Това е принципа на изключението на Пауле, който тая нахална жена, която беше там в операта, не спазва. Ама тя не е електрон. Това е проблема. Тя не спазва принципа на Пауле. Сега, нека се върнем пак на периодичната таблица. Тогава вижте какво става. Периодичната таблица се разделя, той е точно на тези 4 L групи. S групата е тук. Вижте, значи започваме с водорода. Той има в първото си ниво има числото 0, има един електрон, понеже има само M, магнитното число е също 0, понеже L е 0. Нека да го пусна, за да може да го видим хубаво. L е 0, то тогава и M ще бъде 0. Нали, казахме, че M е минус L, 0 и плюс 1. То тогава L, M ще бъде 0. Обаче спина може да бъде 1 или 2. Половин или половин плюс или половин минус, нагоре или надолу. То тогава може да побере в този район, в това ниво, в това място може два електрона само. И както виждате, ето го. 1S1 и хелия 1S2. Заради спина на електрона. Един е нагоре, другия надолу. И затова в това подниво, което имаме, ние може да имаме две. И тогава всички елементи, виждате, ние може да ги разделим на 4 главни групи. Група S, група P, група D и група F, които са етеноиди, нали, те са долу, те са група F. Тук се дават само последните два слоя, които участват в химията, както ви знаете. Последният слой участва в химията. Затова тук са дадени, те не са дадени пълния му адрес. Да, само последните два. Сега вижте какво става. В първото ниво, първия слой не може да имаме два елемента само. Обаче във втория слой ние можем да имаме, казахме, N-1, ще бъде 0 и 1. На 1 можем да имаме -1, 0, -1, тези два, 0 и +1. Понеже на -1 ние можем да сложим два електрона. Единия нагоре, другия надолу. На 0 можем да сложим два електрона. Единия нагоре, другия надолу. На +1, -1, единия нагоре, другия надолу. И в S
нали, на второто равнище 2 минус 1, значи имаме тук 0 и тук имаме 1. S и P, виждате, то тогава това ще бъде 0. Може да сложим един нагоре, един надолу. И за това можем да получим и точно това, тая конфигурация на химичните елементи. И виждате как хубаво се подреждат в точно в тези райони. Което става, което е много, изключително много важно ние да разберем. Защото когато разглеждаме дегенералата материя в звездите, ние точно това ще видим, че той е принцип. Не може да се наруши и точно за това налягането, което се получава от дегенералата материя, поради факта, че имаме електрони, които поради високата си енергия се стремят да отидат близко до протона, да вземат по-ниското равнище, поради голямото налягане, вече термалното налягане се замества с принципа на изключението на Паули, с това квантово налягане, което се получава, и оттам нататък вече се получава една дегенерирана материя, която е изключително страшно тежка, която ще забележим и при неутронните звезди, ще забележим също и при джуджетата, които ще разгледаме. И затова сметнах, че тая лекция ще бъде изключително необходима, за да можем ние да разберем от тук нататък материята, която ще разглеждаме. Сега, не ви се показах в тая лекция, не заради неуважение, ами сметнах, че просто ако почна да ви се показвам, няма да може да виждате изцяло всичко, което ще напиша. Така че, простете, не от неуважение, а от това, че исках просто да направим един преговор. Надявам се, че съм бил ясен. Моля, върнете се и си го преговорете, докато стане интуитивно това във вас, тези две неща, които ви казах, за светимостта на звездите и за адреса на електрона, за квантовото число. И нека да се спомним също и операта, и да се знаем мястото. Нали? И нека да се припомним, че електроните винаги се стремят към най-ниското енергийно равнище, към най-хубавите места и че всеки електрон си има точно определено място, което се класифицира точно от тези 4 параметъра. N числото, което беше нивото, което може да бъде само 1, 2, 3, положително само. L, което беше ъгловия импулс на електрона. Казахме, че електрона не са намира на определено място. Той има определени три измерни конфигурации, които ви показах, което може да бъде числото N минус 1, но не може да бъде отрицателно, може да бъде само 0, 1, 2, 3 и така нататък, значи N минус 1. Също така числото M, което беше магнитното квантово число, което може да бъде отрицателно, но трябва да бъде цяло число минус 1, 0 и плюс 1, или ако ще, нали, ако ще, това число ще е 1 L, или ще бъде минус L до 0 до плюс L. И казахме спина на електрона, който може да бъде нагоре и надолу, или положителна половина, положителна една втора, отрицателна една втора. С тези 4 параметра ние можем да определим електрона и казахме, че принципа на изключението на Паули изключва един електрон да има всички тези абсолютно еднакви параметри. Забележете, това не са количества, това е адрес, това е номер на улица. Значи на улицата N, вход този, етаж този, апартамент този. Разбирате ли? Това е нали, ниво. Това не са количества, това е просто ниво, това е адрес, това е номер на адрес. Това много добре искам да го разберете, да не се обърквате с числа, това не са числа. Количествата електрони, които можем да поберем, зависят точно от тези числа, както ви показах. Моля, върнете и преговорете точно тая табличка, където ви показах с хлорния атом. Но това са места, значи N е местото, 1, 2, 3, ниво. Субнивото на ъгловия импулс може да бъде това минус 1. Значи то може да бъде 0, 1, 2, 3, но това е субниво на това. Другото е субниво на това и другото е субниво на това, разбирате ли? Значи и по този начин това всичкото е адрес. По този начин
това не се дава като, като адрес. Надявам се, че бях ясен. Моля, преговорете си, ако трябва, вижте и, и друга информация. Благодаря за вниманието. Очаквам да ви видя следващия път.